За тези, които не ме познават, аз съм Димитър Костадинов и съм председател на управителния съвет на Сдружение Левски на левскарите. До мен е Никола Бушняков, който е заместник-председател на организацията. Момчил Лазаров, който е член на контролния съвет на Левски на левскарите. Емил Михайлов, член на управителния съвет, и Пепи Димитров, популярен левскар, който няма нужда от представяне. Целта на нашата пресконференция е да информираме синята общественост за дейността на Сдружението и, разбира се, за проблемите, които са актуални към момента. Аз ще бъда максимално кратък и ще ви дам акцентите. На 2 декември се проведе среща между членовете на Левски на левскарите и на тази среща беше препотвърдена чрез гласуване. Направихме една анкета с бюлетини и в писмен вид беше препотвърдена изконната неотменима стратегическа цел на нашата организация, причината за която тя беше учредена, именно да върнем отбора на народа в ръцете на народа или по-конкретно на левскарите. С други думи, тази свята цел е препотвърдена и е приета като стратегическа такава и ще се борим до нейното постигане. Другото, което искам да ви информирам, че съвсем скоро, в близко бъдеще, Сдружение Левски на левскарите ще придобие пакета от акции, които в момента са собственост на Сдружение Тръст Синя България, или по този начин Левски на левскарите ще стане миноритарен собственик в футболен клуб Левски. И това е един символичен акт, който поставя началото на пътя за постигане на голямата цел, а именно мажоритарния пакет от акциите на клуба. И последно ще изпреваря и ще дам отговор на може би най-интересния и важния въпрос, който вълнува синята общност, медиите и вас, журналистите. Как ще издържаме и как ще финансираме клуба, когато изпълним тази свята цел, за която се борим? Ще отговоря така. Ние сме учредени още миналата година и от тогава, че и от преди това, сме в постоянна комуникация, водим разговори, преговаряме с стратегически партньори, богати хора и компании, които са готови да участват в един наш общ проект и да инвестират в клуба срещу придобиване на миноритарни дялове от него, както и просто като рекламодатели, спонсори. Но има една основна пречка, която спира и прави невъзможно постигането на реални договори, а именно това, че клуба в момента се притежава от едно лице, което е в тежки финансови зависимости от една компания, която е на входа и на изхода на клуба. И в този формат нито един партньор, нито една сериозна компания или личност не би участвала. Така че това са нещата. Сега ще ме попитате кои са тези хора, кои са тези компании. Ясно е, че няма как да ви отговоря. Твърде рано е, ние все още не сме легитимни, не сме собственици на клуба, така че няма как да доведем едни такива преговори до финал и няма как и да назоваваме имена. Сега ще дам думата на колегите и ако има въпроси, след това ще отговаряме на тях. Момчил. Здравейте от мен. Момчил Лазаров, както господин Костинов каза, член съм на контролния съвет на Левски на левскарите и председател на управителния съвет на Тръст Синя България. Както знаете, може би, още преди една година Тръст Синя България беше взел решение акциите, които притежава от капитала на Левски, да бъдат прехвърлени на сдружението, тъй като смятаме, че това е
най-голямата, най-легитимната синя общност и синя организация в момента, с най-много членове включително. Освен това, повечето, да не кажа всички членове на тръста, са членове и на сдружението. Така че това беше една така естествена стъпка. Може би се чуете защо до сега не се е случило. Причините са няколко. Първо, трябваше да бъде направена една оценка на тези акции, за да можем чисто юридически да изпълним изискванията на закона. Тя отне известно време, завършена е вече. След това знаете, че имаше едно предложение, така спонтанно възникнало в дните около напускането на Станимир Стоилов. Тези акции да бъдат взети от него, в случай, че мажоритарният собственик върне своите в клуба. Така че това беше другата причина да се забави това прехвърляне. Вече сами разбирате, че тая опция не съществува в няколко седмици, така или иначе. И разбира се, последната причина беше, че всъщност издружението трябваше да ги поиска тези акции, което вече също така може да се каже, че се случи. Така че в следващите дни, още преди празниците, сигурен съм, че ще успеем да се справим. Има някои формалности, които трябва чисто юридически да изпълним. Ще ги изпълним и тези акции ще станат притежание на сдружението. То ще бъде наистина собственик на почти 10% от акциите на клуба. Това е. Пепи. Само секунда. Микрофоните, нали, да ги преместиме, защото са далече. Не знаем дали работи, тези работят. Така че... Добър ден на всички. С доста от вас се познавам. В крайна сметка една нещастна година за нас, левскарите. Година, която аз бих охарактеризирал с една дума. Година на демаскирането. Всички си спомняте как завърши 22 година. Обединени публика, отбор, ръководство, играчи. Бяхме юмрук. Това, което сме си мечтали всички левскари. И през тази година имам право да го говоря това нещо, защото 20-та година лично ме помоли голмайстора на Левски за всички времена господин Сираков да се обаждам по фенкове, за да гласуваме всички левскари във Фейсбук да му бъдат дадени акциите. И той пред всички вас, и като журналисти, и като общност, и въобще пред хората каза, че той само ще бъде приносител и пазител, а всъщност всеки един левскар ще е собственик. Боба Тъжечев, Панов, вечна му памет, Бате Киро Ивков. Всеки левскар ще се чувства като собственик. Тази година господин Сираков узурпира тези акции. Той на практика ги открадна от левскарите. На 9 април каза: аз съм мажоритарният собственик. Маските паднаха. Освен това каза и нещо, което няма как да бъде прието. Никога досега никой ръководител на Левски, без значение президент, треньор, каза думичката айсиктир на организираните фенове. Но той каза айсиктир на сектор Б. И тук искам да наблегна за сектор Б. 7 месеца сектор Б беше на нивото на това, за което е създаден през годините. Подкрепеше отбора. Очакваха всички, че оттам ще полетат бомби, ще има свастики, въобще всичко, което се пускаше в медийното пространство и в Фейсбук пространството. Но сектор Б остави 7 месеца това ръководство и по-специално мажоритарен собственик да управлява така, както той може да го покаже. До 1 септември 2021 той показа как може да управлява Левски. Видя се и сега. Няма да навлизам в подробности, но сектор Б беше обругаван. Хора от сектор А и сектор В ругаеха децата и въпреки всичко те бяха на стадиона. Затова това ще остане година, в която сектор Б отново се извиси до нивото, за което през годините е бил създаден и ние сме го създавали. Отделно, 23-та година
Той Митко каза тук за входа и изхода, но лъсна вече пред всички нас, че клубът не се управлява от мажоритарния собственик. Публична тайна е как се взимат решенията. А не е тайна, а е явно, че в клуба преобладават хора, които са спуснати от спонсора. Ние искам дебело да подчертая. Шапки долу пред всеки, който помага на Левски финансово. Само, че Левски е създаден да се говори истината. Ако искат да станат собственици, пълната подкрепа ще имат от хората, от левскарите. Но в случая, точно за това демаскиране, за което говоря, маските паднаха. Хем искат да са в Мибанса, но хем управляват Левски. Отделно, бъдещето ще покаже, но Левски трябва да бъде ръководен, начало да бъде човек с морал. Подчертавам, с морал. И аз се моля на Господ да даде здраве на всички през следващата година, да направи така да паднат всички маски. Просто се моля. Ще дойде време и хората ще разберат какво имам предвид. Какво имам предвид. В заключение, помните ли мажоритара какво каза? Там се събрали с управителен съвет от 7 човека, любимците на Синя България, които никой не може да ги понася и така нататък. Само ще допълна и че сме работили против него. Искам публично да заявя. На общото събрание, на което редовното се проведе избор на ръководните фактори в Левски на левскарите. Лично предложих господин Сираков за член на управителния съвет, а тук са хората, които, такъв ни устава на Левски на левскарите, които бяха отдолу като гаранти, или как се води мите. И аз, когато му предложих и му казах, че трябва да си даде съгласие, той дигна ръце и каза, не. Нито тогава някой е бил против него, нито сме искали да сме против него. Ние го приемаха като един от нас. А той реши, и всъщност маските паднаха, да бъде мажоритар. Нали така каза? Аз съм мажоритарен собственик. И затова, колкото е лоша година, толкова е хубава, защото вече се видя кой къде е на барикадата. А барикадата е левскарството. И последно, преди ако решите да ме питате, последните няколко дни, така както аз звънях на фен-клубовете май месец 2020, за да ги умолявам. Наистина ги умолявах, защото много от тях казаха, бате Пепи, ние ти вярваме на тебе, много него не го искаме. По същия начин сега пък на мен фен-клубовете ми звънат. И ми казват, сиктер на този мажоритар. Благодаря. Това е, ако имате въпроси, сме на разположение да отговаряме. Да ги върнем. Да. Към днешна дата Станимир Стоилов член ли е на Сдружението Левски на левскарите и след като преди няколко седмици поет ГИОСТП, как виждате шансовете някой ден той да се върне на Герена и възможно е това да се случи максимално скоро? Към днешна дата Станимир Стоилов, освен че е член на Сдружението, той е член на управителния съвет на Сдружението. А какви са шансовете и дали би се върнал в най-скоро време, аз не мога да отговоря, но аз вярвам, че ще дойде деня, в който Станимир Стоилов ще заеме заслуженото си място в Левски. И ако нашата свята цел, която преследваме, вече е изпълнена, то тогава няма да има сила, която да го изгони от Левски за трети път, защото вече 2 пъти му се случи. Аз наистина не вярвах и не исках да си помислям, че ще видя още веднъж Стоилов изгонен от Левски и от Герена, но ми се случи и това беше наистина, може би, най-тъжният момент в живота ми като левскар. Какви
както наричате ваши следствия? Как си го представяте? Ами чисто технически те нещата са пределно ясни. Аз ги обявих още на 13 март след първата ни пресконференция. Между другото, това е едва втората ни такава като сдружение. След първата ни пресконференция, тогава спомняте си, че поставихме едно ултимативно условие и казахме, че който лъже в Левски е редно да напусне. Оказа се обаче, че тези, които казаха истината, те напуснаха, бяха и отстранени, а този, който излъга, продължава да държи акциите и да се определя като мажоритарен акционер. Той фактически е такъв, разбира се, според закона. И пак според закона, това, което казах и на общото събрание, което последва след това, на акционерите на професионален футболен клуб Левски АД, аз казах, че и стоя за думите си, че единственото правилно, достойно и полезно за клуба ни действие, което би могъл да извърши нашия мажоритарен акционер, тъй като той очевидно още от ден първи е в финансова и управленска несъстоятелност. Това го заявявам съвсем категорично, защото лично аз имам така история с него, още след като получи акциите безвъзмездно. И така че единственото, да се върна на въпроса, единственото действие, което е полезно, достойно и левскарско е да депозира акциите в клуба или на юридически език да прехвърли, да направи едно джиро, да подпише едно джиро и тези акции, които му бяха дадени безвъзмездно, да станат собственост на професионален футболен клуб Левски АД. От което следва, че втория по големина акционер може и ще свика общо събрание на акционерите и там на демократичен принцип ще бъде избран нов надзорен съвет, който естествено на своя ред ще назначи управителен съвет и така. Това е технически въпроса, как може да бъде реализиран. Ами аз отново ще повторя. Станимир Стоилов е в ролята си на пълноправен член на организацията и член на управителния съвет. С други думи, всички наши решения, които ние изпълняваме, тъй като ние сме управителен орган, но всъщност нашата задача е да изпълняваме решенията на общото събрание на членовете и съответно всички наши решения са взети заедно с участието на господин Стоилов. Ами той е в дистанция, но ние комуникираме в съвременния свят. Комуникацията, знаете, че много лесно се случва. Така че ние сме в непрекъсната комуникация с него и той изпълнява задълженията си като член на управителния съвет и участва в взимането на тези решения. От една страна. А на втория въпрос, дали е случайно 3 дни преди пресконференцията, която обявиха от клуба, ами ще ви кажа, че ние си работим по нашия план и след срещата на 2 декември беше редно, нали, да излезем и да обявим защо се е случвала тая среща, какво се е говорило на нея и какви решения са взети. И аз ви казвам, за мен лично беше от изключително значение изконната ни цел да бъде препотвърдена, защото признавам си, аз също участвах в този процес като член на управителния съвет, ние леко така деликатно и уклончиво говорихме за това, че Левски трябва да се върне там, където са ни го завещали учредителите му преди повече от 100 години. И да поправим една историческа несправедливост, която дойде с помощта на една чужда окупационна армия. 1944 година клуба е отнет от неговите създатели, от хората, които са го развили и тръгна по пътя, който ни доведе и до днес. И все още, следствие на скритата приватизация, която беше извършена в края на 90-те години, той стана собственост на едно лице и след това започна да се прехвърля от лице на лице физическо и юридическо по доста недостоен за Левски начин, особено в последните прехвърляния, нали, помниме, нали, грозните сцени, които се разиграха на жълтите павета. Така че тази историческа несправедливост, тази неправда трябва да бъде поправена. Това е нашата цел и
се оказа, че 100% от присъстващите на тази жива среща гласуваха за. Нали, аз не очаквах, че чак 100% ще са съгласни. В момента тече анкета в интернет, нали, по електронната поща получаваме всеки ден и по нощите попълнени анкети. Стотици хора отговарят на анкетата с да. Това е нашата цел. И само да допълня, което наистина е интересно, стотици хора отговориха с да, един отговори с не. Все пак, нали, не сме политбюро. Има и хора с различно мнение. Сигурно са повече тези хора с различно мнение, но по някаква причина не желаят да го изразяват писмено с имена и с подпис. Защото е много лесно в социалните мрежи с фалшиви профили да се говори какво ли не. Напишете си трите имена и се подпишете, имате право на мнение, няма никакъв проблем. Ама го направете. Един го е направил. Един е събрал мъжество и достоинство да го направи. Останалите, аз сигурен, че имат не малко такива, които са на това мнение, но дори не си правят труда да го изразят. Но хората с достоинство, които постъпват честно, стотици такива хора вече имаме. Сега не мога да ви кажа бройката, защото тя наистина непрекъснато нараства. И така, и затова решихме, че трябва да излезем тук и да кажем на всички чрез вас, нали, медиите, какво правим. А това, че ръководството на клуба реши да дава пресконференция след месеци затишие и писания в виртуалното пространство, това си е тяхна работа. Ние не се... Това не ни влияе на нас. Ами ще го кажа така, очакваме нова орбита. Какво ти да означава това? Те мога ли да допълна, тъй като във връзка и с това... Ама така ще е трудно. Тъй като сега Митко каза и колко хора са гласували и се опитаха през последната година и половина да се набляга Левски на лескарите, даже господин Папазов в проценти нещо изчисляваше колко процента сме от тези 700 хиляди лескари. Ами след последното общо събрание да се говори за бройки, на което присъстваха 78 акционери. От това по-точна оценка на какво е свършило ръководството и по-специално мажоритарния собственик, мисля, че няма смисъл да се коментира. 78 човека, аз хода на общи събрания от 2000-та година, 2001, такова чудо не е било. Това първо. Второ, тъй като постоянно се питам, а вие откъде пари? Ами господа, управляващи и тези, които стоят зад мажоритари, използват тези клишета, тези мантри. Левски на левскарите даде 180 хиляди лева за откакто е създаден. 180 хиляди лева. Всичко, което сме се събрали като членски внос, сме го дали там. Като искам да подчертая, членовете на Левски на левскарите имат идеята Левски да се върне на хората. Нямат акции, нямат нищо. Докато собственика даде едни 60 хиляди лева. В чест на празника му, юбилея. Та и тази мантра отпада. И още нещо. На онази прослута пресконференция на 9 каза една огромна лъжа, която няма как да я приеме. Че Левски на левскарите била негова идея. Не Левски на левскарите на 10 май 1911. Ето тук. Малко по-нагоре. На никой не е идея. А тогава каза, била негова идея. Ами да, хубаво, приеми. Но помните ли какво каза? Аз ще бъда член първи и ще вкарам с жена ми, децата и внучките като пораснат. Какво стана? Ако извадиме вашите, хубаво е сега, че има YouTube, и шапки долу пред журналистите. Защото благодарение на вашите записи в YouTube, спокойно може да се направи алманах на лъжите на мажоритарния собственик. Но може би каза едно нещо 2011 година, което наистина е вярно. Беше извън клуба. Управлението на Левски е една лъжа. Това са негови думи от 2011. Ама толкова съвпадат и толкова отговарят на сегашната действителност, че няма накъде. За това исках само да допълня. Разбира се, че ни притеснява, но отговорността за това разделение носи ръководството на клуба и по-специално така наречения мажоритарен акционер. Той направи така, че да напусне Станимир Стоилов, обединител на левскарството и човека, който напълни стадиона и напълни касата на клуба. Но условията, в които
му се налагаше да работи, не го устройваха. Той си го каза. Са много хора, и включително и от медиите, казват: ама ние така и не разбрахме защо Мъри си тръгна. Той го каза: просто не съм съгласен с начина, по който се управлява Левски, и не съм съгласен да доминират представители на външна компания, една хазартна компания в управителния съвет. И това са фактите. И той напусна, защото не желая да е част от едно управление, което води неминуемо до едни и същи резултати. Ние сме свидетели на тези резултати. Станимир Стоилов е име и човек с достоинство и с чест, и просто реши, че няма да участва в поредното загробване на клуба. И напусна. И отново ще кажа, той е човека, който единствен можа и продължава да може да обедини публиката на Левски, която е известно, че вътре има най-различни хора, групи, най-различни, ако щете, интереси дори, за съжаление явно. И това разделение тлееше и преди втория период на Мъри, но в момента, в който Мъри се върна, започна да преподава на терена, да играе футбол, и тези дразги отидоха на заден план. Стадиона скандираше неговото име. По няколко пъти на матч, на всеки матч, и целият стадион. Да, не е само определени сектори или определени. Всички скандирахме Мъри Стоилов. Мъри Стоилов напусна, пак казвам, защото не е съгласен с начина, по който се управлява Левски. А кой управлява Левски? То е ясно, че би трябвало да го управлява мажоритарният му акционер, но не е така. Решенията и центъра на власт е извън Герена. И това на нас ни е ясно, и то е ясно на Стоилов, не на нас. На Стоилов му е ясно много отдавна, и той с това се бореше. И като видя, че тая битка няма как да я спечели, реши, че няма да е част и съучастник. И така, и това разделение няма как да се потуши, просто защото сме левскари и много си обичаме клуба. Обичаме си го, всеки си го обича по свой начин, но обединителната фигура, сърцето на левскарството вече не е сред нас на трибуните или долу на треньорската скамейка. Господин Костадинов, кои според вас са най-големите грешки на управлението в Левски? И към господин Димитров въпрос: защо според вас стигна до това разединение и само Станимир Стоилов, т.е. неговото напускане в щатина? Те най-големите грешки, тя е една грешка. Фундаментална. И причините за да се правят такива грешки са по-дълбоки, нали? И тях ще ги спомена. Даже всъщност аз само за това говоря от началото на пресконференцията, но грешката фактическата е, че ръководството, управляващите клуба, в лицето на крайния собственик, на мажоритарния акционер, на спонсора, на генералния спонсор, нали, така му е цялата титла, реши, че няма да даде пълната оперативна власт на Станимир Стоилов и Ивайло Ивков. Това е просто, те решиха, че това не могат да си го позволят и няма да го направят. Защото ние сме, даже Пепи Димитров го зададе този въпрос на последната ни среща с тях: ще дадете ли властта оперативната, за да си свършат работата, да пълнят стадионите и да ви пълнят джобовете? И те казаха: не, това не може да се случи. Ето, това е фактическата грешка. А тя от какво произтича тая грешка? От грешната и, бих казал, не грешка, несправедлива и неадекватна за клуб като Левски формат на собственост и управление. Това е. Просто Левски продължава да се управлява тоталитарно и авторитарно. А Левски е отбора на народа. Левски трябва да бъде управляван по демократичен принцип, което категорично не се случва вече десетилетия наред. Не е от вчера и не е виновен настоящия мажоритарен собственик. Нали? Ние не сме седнали тук да го съдим, да съдим определен човек, и още повече, нали, един футболист, който ни е донесъл толкова много радост в качеството си на футболист и голмайстор за всички времена. Но като управленец, просто това по никакъв начин не се и доближава до футболните успехи в ролята му на футболист.
защо се стигна до това разделение? За мен няма разделение. Левскарите си подкрепят и си обичат отбор. И това е най-голямата гадост, която непрекъснато се внушава. Левскарите били разделени. А дали Мъри? Да. Той стана причината, защото с връщането си на Мъри, оставам на страна спортните резултати. За него е най-лесно да направи един отбор. Но той върна левскарството в Левски. И вие, момчета и момичета, най-добре го оценявате това. Левски беше най-открития клуб, най-откритата организация в България. Всеки имаше достъп до, особено чрез и Пепи Ганев, един изключителен експерт, до вътрешните работи на клуба. С Ивков, с Стоилов постоянно имаше контакти. Левски беше такъв, какъвто сме го мечтали през всичките тези години. Открит клуб и хората не ги интересуваха резултатите. Те бяха следствие. Но явно това не се хареса на мажоритара, защото смея да твърда, когато са се събрали тримата, Ивков му е задал въпрос. Кой ще взима решенията? И му е казал, тогавашният пазител е казал в кабинета на изпълнителен директор, ние тримата ще взимаме решенията, което се оказа лъжа. И задава въпрос. Много близко сте до клуба, през годините да сте чули изпълнителен директор, който в договора си да има точка, в която пише, че когато има несъответствие между интереса на спонсора и интереса на Левски, той ще вземе страната на Левски? Ами имахме и такъв директор. Имахме и такъв директор. За разделение, за мен няма разделение. А оценката на работата на мажоритарния собственик, долу от хората след него, те са следствие. Я дават тези хора, оставете ни нас, дето сме така наречени опозиционери. От 6500 карти спаднаха на 3500. 3500 човека ходят ли на мач на Левски от тези с картите? Това е най-точната оценка. Да си купиш абонамент на карти, да ми се обаждаш и кажеш, не ми се ходи, Пепи. Това е най-точната оценка. Та няма разделение. Хората си искат Левски. Онзи Левски от 1 септември до 8 април, който баби, дядовци, жени, деца пълнеха. И си припомнете онзи матч на Васил Левски. Финала. В жегата, накрая кои влезнаха? Там пред сектор Б им намериха място. Има ли ги сега? Ние ли ги гониме? Разделението го направи мажоритарния собственик. На 8 април неговия избор беше личния интерес. Вече категорично може да се каже. И той избра, помните ли, че се пусна една, така, като термин, корпоративно ще бъде управляван Левски. И спряха да го използват този термин. Само, че наистина корпоративно се управлява Левски. Защото в една корпорация всички знаем. Както и при вас в редакциите. Казва този най-отгоре и не пускате материал. Съгласни ли сте? Същото и в Левски. Чака се господин Борисов. С цялото ми уважение към него. Само, че той губи пари. Желанието да си угоди на собственото его и да покаже на своите подчинени. Не може тия двамата там. Те защитаваха и негови интерес. Само, че не го разбра. И сега ще трябва да вади пари. А аз не искам да е така. Искам всеки, който помага на Левски и да печели. Това е отговор. Няма разделение. Всички си обичаме Левски и си го подкрепяме. Аз имам въпрос. Това посока че ще поеме Левски като отбор говорим за тема и като чисто юридически, като структура, като акционерно. Може ли да го отговоря? Има една така интересна максима в живота, че когато се върви към върха, пътя е доста стръмен, труден и нещата се случват бавно. Обаче, когато се затъркалят общо надолу по склона, няма спиране. Това е посоката, в която Левски вече върви. Те гръмките обещания от началото на сезона за борба за шампионата и първото място. Левски е изиграл 22 мача в България официални и спечелил 11. Другите 11 са равни или загубени. Нивото на футбола клубния в страната, мисля, че всички знаем какво е. Значи един отбор, който има претенции да бъде каквото и да е, щом в България не може да си спечели половината мачове, значи е в тотална безпътица и тук колкото и да са
подигравани твърденията за инерцията от времето на Станимир Стоилов, тя е факт. В смисъл беше факт, вече няма. Сега сме с друга инерция в друга посока. За мен, специално като човек, който наблюдава нещата от доста време по-детайлно и то по неволя, защото аз като привърженик на Левски никога не съм си мислил преди 10 години, че ще трябва да се занимавам с това да ходя на общо събрание на клуба, да се интересувам колко пари дължим на НАП и така нататък. Истината е, че в момента, към днешна дата, най-вероятно Левски е в много по-добро финансово състояние, отколкото беше преди 2 години. Но също така е истина, че най-вероятно след една година ще бъде в по-окаяно състояние, отколкото беше преди 2 години, поради проста причина, че ако ние днес излезем с апел към привържениците на отбора да го спасат отново, наливайки милиони левове под формата на дарение, никой няма да откликне. Защото вече просто на всички им омръзна и се обезвериха. И всъщност това е голямата щета, която понасяме ние като общност, че освен, че стадиона е празен, те вече на хората душите им са празни. И е много грозно да направиш така, че да удариш по масата и да кажеш: аз съм собственика на Левски, набийте си го главите. И след това да излезеш и да кажеш: приканвам ви за първи път аз лично да дадете пари, да спасите моя бизнес, на който аз съм собственик. И другото грозно, което направи господин мажоритарния собственик, когато говорим за прехвърлянето на акциите от Тръст Синя България към Сдружение Левски на лескарите, това беше свързано с една оценка, която се прави на клуба. Тая оценка показва, че Левски София като дружество оценен на минус 12 милиона лева. Това нещо няма стойност никаква друга, освен морална, историческа и емоционална. И в същото време едно безумно увеличение на капитала на дружеството при цена на акциите от 5 лева. Това чисто символично значи аз сега да отида до кафето да си взема една кутийка с газирана напитка, да не казвам конкретни марки, която струва 1 лев, да я изпия и да ви дам празната кутийка и да ви кажа, си я купите за 5 лева. Такива неща се случват в Левски и мисля, че то е маниер на ръководене и на изцеждане на финансов ресурс от левскарската общност. Може да отговори на въпроса какво бъдеще ни очаква нас структурно, управленско, финансово и така нататък, защото мисля, че за футболното вече е ясно на всички какво се случва. Левски няма да играе в европейските клубни турнири. Съответно, половината приход, който успяхме да генерираме в последно време, няма откъде да дойде. И може би в четвъртък следва да се зададе въпроса на ръководството. За какво ще се бориме ние през пролетта? И за какво ще ни се събират парите? Защото аз съм сигурен, че пак ще го докараме до там да обясняваме на левскарите, че трябва да дадат ни пари, защото иначе Левски ще си отиде. И то доста скоро. Да. Ние обявихме сезон на протеста, но както и Пепи Димитров сподели, се опитваме да предотвратяваме ескалация на напрежението и ще продължим да го правим. Но рано или късно ще се стигне до протест, който, отново ще кажа, ще направим всичко по силите си, доколкото зависи от нас, да не се стига до крайности и до грозни картини, но в крайна сметка отговорността да не се случва това е най-вече в ръцете на тези, които вършат безобразията. Ние успяваме до голяма степен и на този етап се справяме и нещата не ескалират и изглеждаме като, както е модерно да се казва, като европейска публика. Само че трябва да е ясно, че европейската публика и европейския менталитет изисква и непримиримост към несправедливостите, към неправдата и към гаврата с ценностите, които ние би трябвало да изповядваме и ние изповядваме тези ценности. Така че
Няма да призовавам за протести и още по-малко за безредици. Напротив, ще направим всичко възможно това да не се случва. Но ако това продължава, протеста ще ескалира вече в по-така категорична посока. Какъв срок давате, за да не се стига до тези ескалации? Трудно ми е да давам срокове. Това не зависи от нас, нали, лично тук като хора, които сме се събрали. Напрежението расте. Резултатите, които отбора показва, също виждате за какво става дума. Така че не знам какви ще са сроковете. Не искам да се ангажирам с такива, но връщане назад няма. Така че да се надяваме, че няма да се стига до неприятни неща. Затваряте ли нищо на финансовото състояние, каквото е в момента? Задължения към НАП цялостно? Има ли какви задължения към Насиро, към Тупче? Имате ли вие представа да... Значи към днешна дата така наречените оперативни задължения, които са към предишни треньори, играчи и така нататък, са изчистени и тук е момента да кажем, че те са изчистени най-вече благодарение почти денонощната работа на Ивайло Ивков, за която той беше щедро възнаграден, като беше изгонен от клуба. Задълженията към НАП са намалели номинално, не кой знае колко много, но тук е интересно да се каже, че задълженията към спонсора на отбора са се увеличили. Нали, не знам, може би вие в журналистическата си практика имате по-богат опит от нас, дали сте се сблъсквали друг път с спонсор на отбор, който има фактурирани задължения, но те няма да си ги искат. Това е много често срещана фраза, когато говорим за финансите на Левски. Клуба, който дължи пари на кого ли не, но никой не си ги иска. Ако вие мислите, че когато става въпрос за 7 и 8 цифрени суми, те няма да бъдат потърсени в даден момент, аз съм леко скептичен. Да, аз искам само да допълня по отношение на финансовата част. Нали, първо ще кажа, че ние нямаме информация. Клуба прекрати комуникацията с нас и въобще с левскарите като цяло. Знаете как стоят нещата. Вие само чрез медиите си говорите? Да. Ние си говорим само чрез медиите и най-вече чрез анонимни профили в Фейсбук, нали, се спуска информация, която е от кухнята. Това е формата, който от клуба избраха и така работят доста усилено в тази посока. Но исках да кажа, да, ние нямаме информация, освен това, което те изнасят. Но искам да допълня, че според мен голяма част от финансирането или успехите, които те така обявяват и рекордните продажби на екипировка на фланелки в магазина, отново са благодарение на работата на хората, които бяха отстранени. Така че договора с Adidas, за който те, нали, айде да не казвам марки, нали, но договора с една от най-големите компании световни за екипировка, който беше подписан от Ивайло Ивков и беше договорен условията и въобще всичко свързано с тази екипировка, беше благодарение на Станимир Стоилов и Ивайло Ивков. И това наистина е един исторически успех за клуба. Бройките, които се цитират, ако не греша, са 17 000 продадени фанелки. Нали? Това е нещо, което дори Левски никога не е доближавал. А това, разбира се, носи до доста сериозни финансови постъпления, тъй като знаете, една такава фанелка не струва малко пари. И не само фанелките. Така че какво да ви кажа? Тези, които можеха, знаеха и работиха и доказаха, че са най-добрите към момента за Левски, оставиха едно наследство, което тези, които ги отстраниха, все още се ползват от облагите на това наследство. Веднъж като изграден отбор, който наистина трябваше да се представя по начин, по който да е в челните позиции на класирането и наистина да преследва титла на златни медали и първо място. Но той не го направи, поясни за нас причини. И второ, от финансова гледна точка, договора за екипировка, за който говорим, също е едно наследство и това са едни приходи, които те сега ги обявяват като свой успех, обаче всъщност те не само, че нямат участие в този процес, те бяха против това да се случи от самото начало, да бъде подписан този договор.
Имам предвид, един от членовете на надзорния съвет, който вече не е, слава богу, такъв, и мажоритарният акционер също от самото начало беше така с съмнение и обструкция този договор да бъде подписан. Така че финансовото състояние то няма изгледи да се подобрява, поне това, което ние виждаме, защото това, което са наследили, то бързо се похабява. И какво ново ще направят? Аз ви казах, чакам на 14-ти да се изстрелваме в някакви други орбити и планети. Аз може ли да си позволя два въпроса да ви задам? На всички остават. Малко е необичайно, но все пак. Може ли да приемем, че ако хайде да не е най-голямата, понеже ние сме пристрастни, които стоиме на тая маса, но Левски е една от най-големите търговски марки в България. Може да го приемем това, че е така, нали? Вие знаете ли кой е маркетингов директор на Левски към момента? Благодаря ви много. Това мисля, че е достатъчно показателно. Как се управлява този клуб? Най-голямата грешка ще бъде, ако хората мислят, че ние сме тук и искаме да се направи промяната само заради спортните резултати. Последното нещо, което е спортните резултати. И искаме да се неща. Защото до 1 септември всички казаха, ама как ще стане. И ние го показахме на цяла България как може да стане. Това е единение и работа по левскарски в клуба. Защото пак ще ви кажа неща от кухнята. Когато дойде и така минаха няколко месец, 2-3 ми каза, си хвали се, вика, ти знаеш и вземи колко си хиляди лева и спрял тече на нафта, на тези бензин нафта. И аз му казах, виж какво, Иво, не е важно да спреш тече, важно е, че тези, които са го направили, нямат място в Левски, защото утре ти си отидеш, те ще продължат да го правят. Докато беше Левски собственик на мажоритарни собственици, като Бошко, Батко, никога не съм приемал да се краде от Левски, но когато Левски се беше спасен от левскарите и си даваха наистина стотинките хората и да крадеш от Левски по Пушкарска, това ми го каза и затова тези хора не бяха подробни. Да не навлизаме в подробности. 1 500 000 казва минимум за Сонко, ние го подаряваме на Лудогорец. Така ли е? Кажете ми, така ли е? И криех, да не говорим за онзи резил. В историята на Левски няма такъв резил. Да го знаете. Мача в Разград. И тук, тъй като казах за Разград, тези момчета, които спечелиха купата на България, те са на нивото на хората от 65-та година, онази картичка, която много наложи прогрес на Левскарите. И ние с тези момчета сега ги изкараха предатели, че искат да подписват договори. Ако разберете някога как им се предлагат договорите, ще се хванете за главата. В селски клуб няма такова. В селски клуб. Какво унижение са подложени тези момчета, които водеха война с Лудогорец. Война. И всички много добре знаят, защото бяхме свидетели. Да не навлизам в подробности. Мачовете с Лудогорец. И те бяха принудени, въпреки всичко тръгнаха да побеждават и водеха. И вкарахме резервите на резервите, за да загубим. Така ли е? Дайте си говорим нещата в прав текст. И този човек ще ни управлява Левски. Този мажоритар. Спирам да сравнявам, да, като футболисти са велики са, но вече те са в друга амплуа. Не стават за това. Не стават. Те са вредни за Левски. И затова не е въпрос на резултат. А понеже ме попитахте, вие самата си спомняте какви въпроси му задавахте. Не помните на 9. Да. И ме питахте кога и как да не лежат на тая мантра, че няма мачове сега. Не, нещата приключват. Ето, аз ви го казвам, говоря с цяла България, хората ми се обаждат. Приключиха неща. И един съвет, тъй като съм свидетел, преди 2 седмици, когато беше протеста срещу Боби, много ми беше мъчно. Много ми беше мъчно. Защото Боби е левскар. Той е от фамилия, каквато в света няма такава. Фантастика. Сега давам съвет на Наско, не на мажоритар.
Отиди си за Добрувачко. Защото помня, когато Боби беше изгонен от Герена като футболист с снежни топки. Помня. Ама той беше мажоритарен собственик даде съвет към България. Ами това пак показва колко. Но остани поне с това нещо, че си оставил акциите, които лескарите ти ги даваха в клуба. И вече не си пречка лески да се развиват, защото да го знаете наистина Митко което казва. Това е пречка да влизат финанси в клуба. Предполагам, че вие имате контакти с бизнесмени и знаете за какво. Това на нас го казва, не на мажоритарни собственици. Направи го. Пепе, ще те допълня само този призив, той е наш призив, аз както казах го обявих няколко пъти в медии и на Общо събрание на акционерите. Ако, образно казано, господин мажоритарният акционер Наско Сираков остави акциите в клуба, това не го изхвърля от клуба и това не означава, че той не може да бъде избран. Напротив, ако се кандидатира, представи екип и програма за излизане от кризата, хипотетично и реалистично е да бъде избран. Така че ние тук не сме седнали да искаме от някой неговото. Ние искаме Левски да се върне там, където е бил преди 1944 година и по демократичен път левскарите да определят най-способните, най-кадърните и най-добрите професионалисти, не футболисти, а професионалисти, които да управляват клуба им. И това се случи, макар и не на 100%, и то за това и не можа да продължи. Това се случи. Ние продължаваме да стоим зад Станимир Стоилов и Ивайло Ивков като такъв екип и разбира се, хора около тях, които да работят. И ако Наско Сираков се кандидатира и спечели левскарите, гласовете на левскарите, той може да продължи да бъде начело на клуба. Но вече легитимно и демократично избран. А не както сега ни наби в главите и ни се ктердоса и реши да си прави каквото той на него му харесва, а в същото време алтернатива за финансиране, освен чрез приходи дошли от нас левскарите, няма. И продължава да няма. Сега ще видим в четвъртък какво е измислил. Искате ли да прогнозирам, да ви да решим? Първо, че се води разговор за стадиона с една фирма, която между другото преди няколко години беше и нищо не става. Аз за един стадион близо до моят квартал трябваше да прави. Другото, което е, може би, тъй като преди 3 години го каза в Дарик Хазов с европейски консорциум, където там разговорите са 2, 3, 4 години. И евентуално нови така постъплени от спонсори. Но мисля, че вече никой не казва. Очакваме и резултати от матча с НАП, нали? Най-важният матч да бъдат изнесени, защото този матч се играе дълго време, резултати за сега няма обявени, вероятно има, надяваме се, че има, ама нали, някак си сме в абсолютна мъгла там, кой води в резултата, по време ли е, какво е. Отива към Дуспина. Искам да допълна Митко, предполагам, че се чува, няма смисъл. Не е важно дали ще има споразумение с това, важно е да се изпълнява, защото 17 месеца преди 1 септември 2021 година не беше изпълнявано. Всички го знаят. 17 месеца. То може да се изключи споразумение, ако примерно реши да не ги остави акциите и следващите 5, 6, 7, 10 месеца не се изпълнява. А затова като левскар, без да разбирам финанси, за мен 30 на 70 е прекрасно. Прекрасно. Просто ни принуждават да си изпълняваме задължения. И да изкарваме пари. Като лоида. Няма въпрос за задължения към генералния спонсор, които уж няма да се искат. Има такива и към Васил Божков. Защо според вас Васил Божков не си иска да дължимото, което има отгледки към него, но го няма това черно на бело подписано, само в разговори? Задали ли сте си въпрос колко пъти, откакто господин Сираков заявихте, се е срещал с Васил Божков?
Е ли нормално той като начало на Левски и то за гърба му левскарите стоят, да поиска една среща? Срещал ли? И Войков на втория, третия месец. А кой отиде? Това и се среща с Бошков и се комуникира. И той го казва. След като той ще задава въпроса какво прави. Да, той бил казан. Срещаха. В случай президента на Левски какво лошо има да отиде да се Какви са намеренията на господин Бошков, ние можем само да гадаем, но в ситуацията, в която той беше изпаднал и продължава да е в някаква такава ситуация, там не знам точно колко от обвиненията са му паднали, колко нови са добавени, това не ми е известно, но задълженията на Левски, те не са към лицето господин Бошков, а са към компании, които той официално, формално и неформално контролира. Пък тези компании от своя страна са в някакви процедури на запори, на несъстоятелности и така нататък. Така че той дори да е най-така чистосърдечният левскар и човека, който най-много милее на света за Левски, може и да не е в фактическа възможност да отписва такива задължения, просто защото компаниите, към които се дължи, са в така, меко казано, неприятни ситуации в момента. Така че това какво говори и какво на практика би могло да се случи са различни неща, за съжаление. Поне така си мисля аз. И такава е реалността в момента. Нали, споменава се, няма да си ги искам. И то е същото и с задълженията към, нали, връщам се отново на това, с така наречения спонсор, което е абсолютен абсурд. Нали. Компания, която продава реклама, рекламни площи и услуги, в същото време да дължи на рекламодателя си пари. Нали? Това само по себе си е абсурд. Но също така са абсурдни твърдения, ние не си ги искаме. Като не си ги искате, не ги издавайте тези фактури, не ги, нали, калкулирайте тези задължения. Те нарастват, те са близо 2 милиона вече, доколкото имаме информация. Така че това са едни сериозни суми, с които то е ясно. По този начин Левски се държи в зависимост. Ако не сме ние и ако не е в сила договора, който устройва нас, дължите пари и трябва да ги покриете. И само нали, ще е така един въпрос риторичен ще задам. Дали сумите и размера на така наречената спонсорска помощ, нали, защото тези спонсорите помагат само, е равен или е сходен до сумите, които получават от други такива компании, нашите конкуренти в първенството. С други думи, дали нашия спонсор, на който не трябва да забравяме да благодарим често, всеки ден и всяка нощ, дали сумата, която инвестира срещу реклама в Левски, е такава, каквато правят неговите конкуренти в нашите конкурентни отбори. Вижте, когато подигаме темата за Васил Бошков, тя е много показателна. Когато най-богатият българин е собственик на Левски, дори това потвърждава грешността на този модел, който ние наричаме по-народно бащица. Защото дори този човек в момента, в който се оказва в затруднено положение, Левски изпадна почти... То не почти Левски беше приключил, ако привържениците му не се бяха намесили така категорично и когато Пепи говори за споразумението с НАП, споразумението с НАП се изпълняваше, когато привържениците на Левски събираха по 143 000 лева на месец, смисъл за целево да покриват вноските към НАП. Огромната щета, която с поведението си мажоритарни собственик в момента нанася на Левски и на общността на левскарите, е точно това говорене. След 2 месеца влизаме в нова орбита, до 2 месеца ще имам решение за НАП и тем подобни чтороти, които ще ги чуете в четвъртък отново. Но когато Левски изпадне в ситуация да има нужда от подкрепата на привържениците си и когато през 2 месеца същите те привърженици, които наистина заделят от залъка си, защото аз съм виждал с очите си платежно нареждане по време на кампанията, в което човек от провинцията изпратил 20 лева е написал, съжалявам, само толкова мога да изпратя.
И същия този човек, като слуша през 2 месеца глупостите за окончателните решения, новите стадиони и какви ли не небивалици, които никога не се случват, е нормално той да спре да помага на клуба си. И така както най-богатия българин в един момент беше поставен в ситуация да обърне гръб на Левски, може би не по негово собствено желание, но това нас не ни интересува като лескари, нищо не изключва вероятността след 2 седмици Левски отново да се озове на улицата, защото за съжаление той беше там преди няколко години. И тогава ние по какъв начин изобщо ще накараме хората отново да помогнат на клуба си, за да не умре? Аз нямам вече никаква представа, защото ние не сме тук някакви извънземни, които сме кацнали с летяща чиния преди 1 седмица. Ние живееме десетилетия наред в тая общност и виждаме, че тя вече е тотално обезверена. Защото когато една от най-големите легенди на клуба ти идва и се подиграва с него и с привържениците му, може да очакваш от хората те да вярват вече в каквото и да е било. Това е огромната щета, която понася клуба. Тя не е финансова, не е толкова и управленска или спортно-техническа. Ние на последния матч във Враца, който беше онзи ден, бяхме 200 човека. Няма значение, че Левски гостува. 200 човека в сектора за гости и 200 човека на трибуните от град Враца. А миналата година Левски събираше публика, колкото цялата останала група на домакинските си срещи. Това е щетата и това, както беше казано вече, това е оценката за управлението на клуба към днешна дата. Говори поведението на Николай Костов, който малко се скара на журналистите, питайки каква е неговата оценка за първия сезон. Той каза, че ние добре даваме оценки, по-добре ние да дадем. А кой се е скарал на журналистите? Николай Костов. Нашия старши треньор. Отговори, да. Не знам какво да кажа. Аз ви казах, вие да сте паднали от небето, да ви говори човек и да каже, да, това не е възможно. Нали виждате разлика? Виждате разлика? Затова казвам, че не всеки може да бъде треньор на Левски. Там е специфичен пост. Там не само трябва да можеш треньорските умения да ги. Контакта с журналисти, с фенове, с запаляни. Футболната грамотност не е достатъчна. Не е достатъчно. Треньора на Левски институция трябва да бъде грамотен и в отношението си с привържениците на първо място и към медиите, разбира се. Вие дайте оценка каква е неговата грамотност. За футболна грамотност аз няма да говоря, нали, там. Помните ли кога сектор Б му обърна внимание? Подкрепяше го дори с... Скандираше след началото Мари Стилов, едно знаме на Мари и 2 плаката. И чак когато той каза за димките и стига с тия протести. Вие да си треньор на Левски да не знае за какво са протестите. Че там, нашето му не е там. Но ние много добре знаем как го избраха, бе. И вие го знаете. Вътре сте в кухня. Знаете как го избраха. Треньора на Левски. Кой трябваше да бъде и последния момент какъв съвет даде там един човек, който пък сега го чакали с като манна небесна, като някакъв. Да дойде от далечните представи. Предлагам вече да се ориентираме към края. Ако има някакви последни въпроси, мисля, че изяснихме всичко, което можехме да изясним. Към днешна дата чакаме орбитата и след 14-ти вероятно ще има нови интересни теми за обсъждане. Благодаря ви.